Какво става, хора? Аз съм Арасан Ведров и тук с мен е Гогич. Вчера, както снимах и ви обещах, ще играем на Darts BG. Имаме 3 опита. И е следващия. Първи ще бъде Гого. Не, първи ще бъда... Ще започвам от начало. Първи ще бъда... Аз да покажа как се играе. Я знам. Трябва да ви търся така. Видиш ли? Да, ти лесно. Да, ма не само това ниво. Ето сега, например... Как зури. Добре, продължавам с моя опит. Първото и второто го минал без проблем. Но третото да видим какво. О. Sweet. Това е най-елементарно. Защо ги минавам след тебе, бе? Yeah. О, още една. Ай, пропускам към практиката. Crazy. Вече съм на 5 лева, на 5 лева. Ого. Последен опит. Това е. Имаш 3 опита. За малко. Добре. Сега пак да сгрешиш на това. Браво е. Елементарно. Не е много пък не, но пак. Keep a nice weekend. О. Вчера гледаха хората как го минахта. Това е бахтите му. Как? Имаш да плати по самия опит. Чекс. Damn. Ама аз се чак. Ахахахаха. Сега само. Sick. Как е? That's cool. Последен опит. Как бе? Ах, как го уча. Случа и... Добре. Да? How about? Последен. Чакай това. Има само да два опита. Добре. Това е трудна игричка. Damn. И още не съм трябва да забиш. Не. Ред. Не ти имаш още един път. Поспрежи за... 7 съви трябва да забиеш. That's cool. О, не. На нова ли? Да. Добре. Ела. Пиленце. Прибатка. И сега последното. 4, 5, 6. Загреши. Деде! Давай ти го минеш, не бе. Хората гледаха вчера как го минах това. How about? Айде! Няма да го Мине. някакво елементарно ниво път. Елементарно, не. Имам още 2 опита. Последен. Got it. Гледай. Ладве! Как? Той! Това е трудничко ниво. Трябва да биеш 4 от тази страна и 4 от тази страна. А, Защото 7 още Още да.
Къде да ми е полето? Още един. Виж как брат го прави. Nice. Батко, как го прави батко. И сега. Sweet. Как бе, на последната ли ще умра, бе? Добре, последната. Как? Сега го натисна. Чек се. Бавно. Много е. Па! Пиратка. Тя. Ето там е заради те. Аз Добре. Добре. Yeah. Yeah. И последната. Ей, браво, бе! Нещо ми кажеш? Да. Чакай, помити. Имаш още 1 минута. Ти бързо. Познавай. Бате Ганто. Морете. Абе, човек! Това не се е причина. Извинявай. Не, не е така. Съжалявам. Добре, имам още един път. Чакай, защо ли чакам? Ха, бах ти късмета! Това бате един път. Само гледам. Ти давам много бързо беше. Това няма как да го издържи. Забих ти една, не е чест. Това колко трябва да сбием? 4. Още 4. Добре, лака му. 2. Чакай, бе, бао. Извинете за безпокойство. Морете. Може да списка с по-скоро. Да. Две, това ми... Как се казва тази игра? Дарс 69. Nice. Найс. Последен път. Добре. Добре. Не. Последен. Ужасно е. Sweet. Как го е на последната решит кръша? Окей. Още 2 минути. Добре. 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 Имаш 5 минути. Той трябва на това да спре. Crazy. Как бе? Блюф. Добре. Как бе? Като мен. Последен. Не. Това е много трудно. Последен на протокол. Чакай, да не искат двама ти. Nice. Найс. Yes, motherfucker! Yes, motherfucker! Забих се ги. Маме как ще Плам. Имам 4 стрели, трябва да забия. Бахте. Имам последен опит. Това е бавно, това е трудно. О, не. Па! Още 2.
Много гадно бе. Знам. Да ти, много гадно. Отвратително. Добре. Падем, да. Не, я правил къскича. Хай наши другото не го. Сега ако го минеш. Абе. Последно път. Сериозно ли? Истина. Ама да. Как се здравя? Ти е последно да се здравя. Бузирата се усра. Ама ти винаги се отираш, бе. Не. Добре. Добре, стои. Как си? Често се. Както казах. Никой не го побега. На малко, издигате ме на малко. Добре. Сега ако се плескаш на последната. Плеска се! Как? Смерак. Как да плеска? Не, не вярвам. Повярвай. Yes! Ногълчето. Най-сетне. Ногълчето. О, хайф. Той е много трудно. Това едва го мина се. Това още е по-трудно. Еде. Баме на тук. Баме нагоре. Баме на тук. Баме нагоре. Баме на тук. И аз се... И сега... Еде! Бич, motherfucker! Бич, motherfucker! Бич, motherfucker! Можеш само две. Не се оплескай да последната. Yes! Еде! Рафаел! Имаш още една опция. Motherfucker. Oh. This is the new week. Скейп. Me. Имаш 4 следи да забиеш. Oh, ne. Oh, no. Твое лице. Ами имаме 4 стели. Лагна от ганеното ниво. И така беше, приятели, сега. Това беше от този клип. Следващия път.